Здравейте, казвам се Емилия Тодорова. Имах сериозни проблеми с симптоми на менопауза от типа на нервност, избухливост, панически страх, сериозно влошение на съня, горещи вълни и други подобни. За билката знаех много общо, но повече подробности намерих в Google. Прочетах мненията на хората и реших да се възползвам. Подобренията започнаха още през първия месец, като до третия месец значително се увеличи комфорта ми на живот. Освен това се регулира кръвното ми налягане, изчезнаха и някои стомашни проблеми. Сега се чувствам много по-здрава, много по-енергична, много по-жизнена. Препоръчвам билката на всички дами с подобни проблеми, както и на всички хора с някакви здравни проблеми. Благодаря от сърце!